Ако си собственик на онлайн магазин, който генерира над 30 000 евро месечно, най-вероятно вече инвестираш доста стабилно в мета реклами. Истината е, че повечето собственици в България си мислят, че бранда им не скалира, защото няма достатъчно рекламен бюджет или може би не са намерили правилния инфлуенсър да им направи видео, или мета им е проблема и алгоритмите. Всъщност истината е доста по-проста. Истината е, че брандът или агенцията, с която брандът работи, няма система, която да изкарва печеливши реклами по-бързо, отколкото сегашните спират да работят. Затова се случва едно и също. Цената на поръчка се качва, ROAS-ът пада и след 3 месеца пак си на същото място. Последните 10 години помагаме на e-commerce брандове като твоя с мета реклами и сме управляли над 10 милиона рекламен бюджет и намерихме нещо интересно. Брандовете, които растат най-много и най-бързо, не го правят само защото харчат повече в мета реклама. Те го правят защото успяват да намерят много по-бързо нови ъгли, нови персони и да откриват нови нива на осъзнатост на потребителите, отколкото конкуренцията успява. Това е основата за нашата X-Ray Creative Targeting система. Вместо да показваш една и съща реклама на всички или само на хората, които вече са готови да купят, които са много малка част от аудиторията ти, всъщност може да генерираш десетки, ако не и стотици реклами, които да гонят твоята аудитория, които са 80 или 90% от хората, които дори не знаят, може би, че имат реален проблем, който твоя продукт решава. По този начин най-бързо растящите брандове откриват възможности за растеж, които конкуренцията дори да иска не може и няма умението да го направи. В момента предлагаме напълно безплатен анализ на мета рекламите ти, в който ще разгледаме първо какви креативи пускаш, офертите, които пускаш, аудиториите, тракинга, unit economics. Реално ще имаш идея какви трябва да са цифрите и дали виждаш реалните цифри в Ads Manager. И на база на всичко това ще може да видим дали има потенциал за растеж и какъв е той. Без презентации, без общи приказки, без типичните гаранции на агенциите в България от типа или правиш 50 ROAS или ти връщаме парите. Нищо такова, никакво задължение да работиш с нас след това. Истината е, че можем да взимаме само 2 нови клиента на месец и подбираме само брандовете, с които наистина може да растем и да имаме реални резултати. Така че, ако искаш подобни резултати и да видиш дали нашата X-Ray Performance Creative система ще работи за теб, запиши си час за безплатен анализ, ще погледнем акаунта заедно и ще ти кажем директно къде са възможностите за растеж.